Абе, вие днеска да сте ми виждали зелето? Търся го цялата кухня, няма го зелето. Къде ми е зелето? Не мога да разбера. Вие сега мене и малък ли се правите какво? Къде е Мартин? Само то ще го изял. Къде е Мартин, ба питам? Абе, Мартине, ти ли ми изяди зелето, бе? А? Кажи честно, сега няма да ми правиш подкетки на рак. Какво зеле, бе? Където и зеле, бе? Какво зеле, бе? Не, бе. Ади, закълни са да части да останеш гръв, да те удари, да те блъсни самолет да те сгаси. Заклей се, бе. Заклей се, ти казвам. Как ще са кълна? Аз такива работи не правя, бе. Няма да са кълна. Значи ти изяди зелето. Хай, майко, зелето ми за никакъв човек си ти, бе. Сърдечен, бе. Сърдецът ти не падна, бе. Туни те израм, бе. Не са кълне даже. Как, бе? Как ще ми издеш моето зеле, бе, а? Ти, зеле, не си ли ял до сега, бе? Какъв човек си, бе? Абе, къде ми е бирата, бе? А? Бирата ми я няма. Кой пак сега ми изпи бирата? А? Пак Мариан ли ми изпи бирата? Аз сега го правя с киджем, я? Абе, Мариане, ти ли ми изпи бирата, бе, а? Защо ми пиш бирата? Хората ми казаха, че ти си ми изпил бирата, бе. Аз не знаех, че е твоята. Аз изпих на Радо бирата, на Виктор бирата, на Пенка бирата, на всички бирата изпих. Аз не знаех, че е твоята. Абе, как не знаеш, че е моята бирата, бе? Ти по-тарикат от мене ли се правиш, а? Ти значи тук от всички по-тарикат си, а? По-тарикат ли от мене се правиш, те питам, бе? Да, по-тарикат се прави. Ти по-тарикат от мене? Абе, ако сме вънка ти казвам халка ще та правя, бе. Не знаеш кой съм аз, бе, ей. Ти не знаеш какъв циганен съм, ти малък бъд циганен не си ял, бе. Как ти ще си по-тарикат от мене, бе, ей, лохман? Ти казвам направо ще я правя Дибул Морков. Ще те правим така, ще те правим. Тонел ще те правим. Нема, бе, с кой се заяждаш. Аз не съм другите, не искам имена да споменавам, разбра ли ма? Виктор, Радо, Георги, Мьорги, ей. Не знаеш кой съм аз? Ама аз за 5 бращета брашнот ли съм, ма, а? Навънка с 5 братета брашно ли съм аз, ма? А? Че да така да пращаш мен, а? Мисля ли срам, ма? Да 5 братета брашнот съм аз, а? Ще да спровата покажа шал да ме удра. Той ще да се справят опата, бе. Ако ще навънка с правата опата ще ме удариш, а? Знаеш ли какво ще те направя, ако те видя вънка тебе? Че знаеш ли какво ще стане с тебе, ако те видим вънка на улицата? Ще те правим мъртво. Честно, не ме познаваш мене. Не мога с кой се ячаш. Казвам се Георги. Биг Батъл. Какво злато искаш да дадам, бе? А? Ти той злато знаеш колко пари прави? Ти виждал ли си толкова злато на едно място? Абе, Биг Батъл. Не те знам ти къде си, ама ти казвам. Моето злато никога няма да бъда. За моето злато знаеш колко съм работил? Ти толкова са работил ли си, Биг Батъл? Дай ще те... Да беше дошла да ме удариш два шамара, а не да идваш да ме казваш дано да останеш. И после какво? Номинираш кой? Георги. Такива номера на мене молят се не ми при. Ти не ме познаваш. Такива номера на мен не ми при. Дедваш тука да искаш да останеш, да ривеш, да върлеш сълзи крокодилски. После какво? Георги. Молете се, миличка. Аз такива работи не харесвам.